така е, защото... Да, бе, най-гадното, много гадно, гадно, там и нещо не може да се правят. Във Валенсия още по-голяма трагедия, във Валенсия са били тях от това, че ето как ги дръпа хората. Нещо има проблеми, не могат да се правят с това обвързан климат. Вече не може да се правят. Гърков ли го може да пишете? Да. След до Гърков. Да. Да. Като само че той контролен салфи продукто. Ние вика и 10 да изиграем, и 4 да изиграем, нивото няма да се повишим. Най-много някъде да се контролим. Къде в кой отбор? В Ботев, къде? Той играе в Шампионската лига. Вкарва първия, подава в първия матч за гол и в втория матч вкарва гол. Литекс Ловеч имаш.